англичаните по-михаресва. Брей, колег, да щупиш крак. А като ви казах да щупиш крак, сега малко с черно чувство за хумор. Другата най-известна българска света, няма какво да се лъжен, това е Нина Добрев. Пък, за съжаление, претърпя нещастен инцидент. Видяхте, може би, вчера в социалните си мрежи тя качи, че след пътуване с електрически мотоциклет се озовава в болницата с гипсиран крак и с шина на врата. Да, електрически мотоциклет. Тя каза, че се чувства добре, но възстановяването ще отнеме доста дълго време. Хиляди пожелания за бързо оправяне получи тя под поста си. Включително... Да снима в момента нещо. Мисля, че не знам дали има проект. Скоро ще излезе филм с нейно участие, който, слава богу, е завършила. Но отдолу много хора изказаха подкрепа. Включително Александър Саной прати поздрави от родината. Нейният приятел Шон Уайт подходи с чувство за хумор и каза, че отива на дивия нрав, защото знаете, че тя си пада по адреналина, но когато приятел е олимпийски шампион по сноуборд, някак си се опитваш да му наваксаш на темпото, но беше пълно с шеги, че Нина, ти вече не си вампир, нямаш супер сили, моля те, съобразявай се, защото знаете, че тя стана популярна покрай ролята си в Дневниците на вампира. Пожелавам ми наистина бързо оздравяване и скоро буквално да е на крака. Абе, Дере, това ако снима някаква скъпа продукция, представяш ли си и става това нещо, това трябва да спрат снимките, това са страшно много пари, загуби, неустойки, да. Тя ли ги поема? Как